хоризонт. Добър вечер на всички. Надявам се, че сте в приятно, да не кажа прекрасно настроение. И така трябва да бъде събота защото неделя. Какво да му е настроението на човек, освен хубаво? Аз съм Николай Атанасов и заедно с моите колеги Георги Коварски, Веско Димитров, музикален редактор Мирослава Терзиева, Георги Коварски и Мирослава Терзиева с звукорежисьорите, ще ви забавляваме до 3 тази нощ. Поканил съм специални гости за вашето хубаво настроение в тази красива и леко студена, но все пак приятна вечер. Стефан Диомов. Обичан, харесван, тачен, почитан от всички, от малки и от големи. Той е в навечерието на един грандиозен концерт, който ще бъде в първа зала на Националния дворец на културата. Това ще се случи на 9 март. В малко по-късен час ще ви срещна с един човек влюбен, освен в музиката, защото той започва като музикант, и в илюзионното изкуство. Става дума за Веселин Савов, известен на хората, обичащи магията и тази приятна, сценична лъжа и измама, Весо Шоу. Телефоните за връзка със студиото 02-963-1565 и 02-93-36-743. Скайп адрес Нощен хоризонт. Thank you.
чувам и дочувам в този час. Теб обичам, теб обичам аз. И вълните тихо шепнат с твоя глас. Теб обичам, теб обичам аз. Добре дошъл, казвам, в студиото на Нощен хоризонт на Стефан Дионов. Здравей! Добре заварал, Ники. Сега, докато слушах тази красива песен на най-новата ти, на най-младата ти формация, петте сезона, се питах, но сега вече те питам и теб в ефир, откъде толкова нежност в твоите песни? Не знам дали съм толкова нежен, но доста песни написах баладични, които се харесват. И съм радостен. Не знам, тази нежност е продиктувана от мои носталгични чувства. Нещо тъжно има понякога в душата ми и тогава раждам такива песни. А иначе аз съм весел човек. Да, винаги си усмихнат, когато сме се виждали, а пък и на сцената, когато съм те гледал, усмивката не слиза от лицето ти. Да. Въпреки че като всеки човек, предполагам, че имаш и тъжни, и неприятни моменти, гневиш се понякога, вбесяваш се друг път. Разбира се. И поводяваш от радост, но по-често. Да, и това е вярно. А сега няма причини да си в прашно настроение, въпреки че си в Сатурнова дупка, рожденият ден чука на вратата, нали знаеш там... Да. 40 дни преди рождения ден нямаш някакви такива теории, астролозите, да, вещаят, че тогава човек изпада в някакво такова унило настроение. Да. Лично аз за себе си не мога да го засека, защото аз съм декемврийско чедо, края на декември, и винаги съм в еуфория, когато съм в Сатурнова дупка, защото съм в навечерието на Коледа, на Нова година, след такива красиви празници. Имен ден преди това и всичко останало. Сега обаче ти си в едно приповдигнато настроение, по обясними причини. В треска. В треска предсценична. Да. На 9 март зала 1 на НДК, една от най-престижните зали. Да. Голям концерт «Хайде заедно». Точно така. «Хайде заедно». Името на концерта подсказва много неща. Да. Тоест заедно с тези, с които си бил, с тези, с които си се разделял, но пак сте и заедно. Пак съм се събирал. В името на любовта на публиката към вас. И красивите неща. И на хубавите неща. Да. Сериозно присъствие ще има на концерта. Тоника Севе, естествено. Да, след толкова години раздяла, сега най-после сме заедно. И крайно време беше. Да. Крайно време беше това да се случи. Ваня Костова. Да. Тони Димитрова. Да. Петте сезона, които чухме само преди секунди. Група Връбчета, това са... Да, това е една формация. Детска формация. Детска формация към община София, но са много... така, високо ниво и пеят ми мои песни и то ги пеят прекрасно и реших и тях да включа, защото наистина се заслужава. Освен това участва Мартин Йорданов, Пени Ставрева на Пламен Ставрев, съпругата, светла му памет. Боян Михайлов, това е на Ваня Костова, сина. Иван Ченов, артисти от Държавен куклен театър Бургас. Да, ще има пеещи кукли, това е интересно. Нещо като пеещ кукленски хор, които съпровождат част от песните. Ще има един великолепен мим Руди, наш общ приятел, който ще бъде домакин на една метафорична кръчма. В тази кръчма ще се съберем всички стари приятели, да пием червено винце, и да се спомним и да изпеем хубавите стари песни. Не липсва и Штрайх оркестър, о, на всяка цена. Диригент Левон Манукян. Да, да. И разбира се, дежурният водещ, мой любим приятел, Драгомир Драганов. Да, познат ни от Българска национална телевизия. Точно, залагаш на БНТ, не залагаш на радиото. Великолепен образ и голям мой приятел. Да ти кажа още нещо за този концерт. Ние го работим вече почти година. Изграждаме го, усъвършенстваме го и правим всичко възможно той да стане най-прекрасният концерт. Поне така си мислим ние. Подобряваме го непрекъснато. Първият концерт беше в Бургас на 2 август миналата година. После го играхме в Варна, така нескромно казано, и на двата концерта имахме простоящи. После го играхме в още няколко града на страната
и заплъхме София като града, в който трябва най-доброто постигнато в този концерт да покажем. Да, за сега всичко е било репетиция. И какъв комплимент правя на софианци, но това е точно така, защото наистина ти го каза, зала едно на НДК е изключително респектираща зала, там съм имал повече от 20 концерта, винаги съм тръпнал и умирал от страх, но има някакво удовлетворение там, защото самата зала е много акустична, много добра е видимостта от залата и там се правят много хубави концерти. Аз обичам тази зала. За разлика от някои други зали, но няма да им правя лоша реклама сега. Да, има една зала, която аз не понасям. Да, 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 но няма да я казвам. Там много хубави неща. Да, да, но няма да я казвам. Но човек там може да поудее, когато влиза и когато излиза, пък да, още повече. Да, да. Така, няма да правим лоша реклама, прав си. Ами, аз предлагам да продължаваме с твоята музика и нека да припомня на слушателите, ако искат да влезнат в пряка връзка с Стефан Дьомов, сега е момента да наберат телефони с номера 02-963-1565 и 02-93-36-743. Скайп адрес Нощен хоризонт. Имаш ли предпочитание към изпълнителите, които са пели твои песни, кой да прозвучи сега? Не, не. Нямаш. След като е изпял моя песен, значи добър. Ти колко съм скъм. Добре, добре, гласуваме тогава доверието на Веселин Димитров. Някой ден, ден обикновен, дълъг път назад, ти ще избереш. Някой ден, ден обикновен, в някой късен влак ти ще ме съзреш. Но питам се аз, тогава дали ще мога да позная в тебе пак момчето отпреди. Някой моята съдба ти ще разбереш. Някой ден, някой светъл ден, в края на света ти до мен ще спреш. Тони Димитрова е едно от най-приятните лично за мен открития на Стефан Дьомов, който не е гост тук в студиото. Много песни написа за Тони Димитрова. И много. 6 албума. И всички те са хитове. Ами, ти го казваш. А ти разбираш, значи да. Съм постигнал нещичко. Убеден съм, че е така. Да, Тони се оказа чудесна ученичка. Много бързо разбра за какво става дума. И аз бях един от малкото музиканти, които и повярваха. Отначало
Когато изведах за първи път в репетиционната и новата ми група тогава през далечната 95-та година чуха за първи път, ми казаха, бе шефе, нещо да ни сбърка, защото той не беше много несигурна, много неуверено и не се хареса. Аз им казах, не, това ще бъде нашата нова солистка. И така, много трудно я намерих издател. Няма да спомена именно една издателка, която може да попиташ частен разговор, после ще я каже кое е. Да, извадя. Която се съгласи да издаде и каза, добре, дано да продаде 300 бройки. Тя по-късно продаде 300 000 бройки. Такъв е живота. Понякога ме опровергава в добра светлина и аз се радвам за всичко това, разбира се. Тони е голям мой приятел. През годините преминахме през много сцени и аз няколко пъти се уверявам в нейната добронамереност и наистина истинско приятелство. Имаме слушател на телефона, така че се въоръжи с тези наушници. Добър вечер. Добър вечер. Много хубаво предаване. Господин Дянов, имам въпрос към вас. Да. Красимир Димитров се обажда от Калгари. Да. Да, слушам ви. Много интересно. След като повече от вашите песни, стихове са много, много отдавна. Смисъл имам предвид преди промяната. Не, че сега вие не правите хубави песни. Да. Далеч съм от тази мисъл. Идеята ми е следната. Виждате обществото как се променя. Не искам въобще да ви бутам към политиката, но вие сте общественик. Да. И аз като един българин искам да чуя вашата позиция, защото съм много силно разтревожен. В медиите се пускат едни пробни съобщения. Иска да се смени химна на България, защото не бил в реалните и в новото време. Не се вписал. Глупости. И просто искам да чуя един човек като вас. Какво мисли? Ами, какво да ви кажа? Мисля, че това е пълно безумие, пълна глупост. Дори няма нужда от коментар подобно безумие. Аз бих казал, че ние живеем в време на отрицание. Много станаха отрицателите. И това и мен тревожи. Защото най-лесното нещо е да отречеш нещо. Най-лесно е да не харесваш. И всичко да ти е криво, и всичко да ти е причина да не се чувстваш добре. Така мисля. Това, което казахте за тези безумия, за тези промени, това просто не може да стане. Това няма как да стане. Така че в това отношение аз съм спокоен. Да, в Калгари малко така информацията понякога, докато стигна до там, се изкривява или се вижда в друга светлина. Все едно, няма да политизираме. Тази нощ сме на вълна и изкуство, да. Така че политиците да ги оставим само след часове, неделя 150, едно обзорно политическо предаване и коментарно и много други. Петя ни писа в Skype. Добра нощ, най-напред пожелавам на господин Стефан Дьомов. Много здраве. Нека все така да продължава да твори и да ни радва с прекрасните си песни. Да, благодаря. Краси Костов, Ники, много благодаря за госта. Пак оцели в десетката, както винаги до сега. Ме няма да се излагаме. Висока летва е програма Хоризонт. Това предаване още по-високо. От какво по-високо? И в нощта звездите високо над нас. Слушател на телефона отново. Здравейте. Добър вечер. Добър вечер. Чуваме ли се? Чувам. Да, слушаме. Да. Красимир Пеев, ще казвам. Какво да кажа? Значи, когато говорим за изкуство, когато говорим за музика, изобщо не трябва да намесваме политиката. Точно така. Такъв красив химн могат само да ни завиждат за него. Точно така. Точно това така. Беше най-големата глупост, която можеше да се чуе по българското национално радио, че някой иска сменя химна. Това са глупости. Сега спираме до тук с политиката. Да, да, исках да попитам вашия гост, защото имаше едно предаване преди полунощ, което го слушах. Там беше напълнено то с музика наречена джаз. И музика наречена хип-хоп. И музика наречена рап. Той били направил някакво произведение в стил, примерно рап. Защото за мен това е антимузика. Да. Това беше от мен. Всичко добро. Да, благодаря ви. Много хубав въпрос. Не бих написал.
Защото не чувствам тази музика, а нещо, което не чувстваш, не можеш да го сътвориш. И в тази област никой не си ми помислял да правя каквото и да било. По-скоро бих станал балетист, отколкото да пиша рап. Ето така ви отговарям и благодаря ви за въпроса. Да, и друг слушател също. Алло? В ефира. Здравейте, добър вечер. Да, аз ли съм? Вие сте. Ами, казвам се Гинка Чолакова, съм от село Извор, Бургаско. Аз съм председател на пенсионерски клуб и участвам в една битова група, където пеем народни, странденски народни песни, но песните създадени от Стефан Диомов винаги са ме завладявали. Толкова с такова желание съм ги слушала, защото всичките му песни, така направо мога да кажа, са хитове. Не само песните, които изпълнява Тони Димитрова, ми Севе, Тони Касеве, и всичките му песни са чудесни. Аз го ценя много и с голямо удоволствие слушам тези песни. Затова го поздравявам, също му поздравявам да е жив и здрав, да продължава да твори и ние с удоволствие да слушаме неговите хубави, чудесни песни. Просто нямам каква силна дума да кажа, за да това, което го чувствам. Нали ме разбирате? Напълно, песните му са разкошни. Много ви благодаря за оценката. Наистина ви благодаря, да сте жива и здрава. Така, разбрахме, че Стефан Дьомов няма да пропише рап, но за сметка на това пише музика за театрални спектакли. Да, да. И наскоро бях изненадан от едно предложение на ръководството на Драматичен театър Адриана Бодевска Бургас. Предложихме да напиша музика за един спектакъл, много отговорен. Фалстаф и Веселите съпруги. Отначало бях така доста респектиран и решен да откажа, защото това е една много трудна задача да се принеса 4 века назад, защото действието се развива през 16 век. Това е Фалстаф на една такава предкласична висота. Говорим за Шекспир, говорим за гениална творба, която аз трябва да повдигна, да направиш своето музикално отношение. Да се съчетая с моите музикални отношения. И около 2-3 месеца работих тази музика. Мисля, че успях, защото отзивите са много добри, нескромно казано. Дано не се лъжа и дано Шекспир някъде горе не ми се сърти. Да, ами аз предлагам тогава да чуем 11-та песен от този демо албум, който си ни донесъл. Да, да. Това ще бъде радиопремиера, доколкото разбирам. Ами да, да. Кукувица се казва или Кукувица? Да, да, част, малка част само, за да видите представа. Малка едно част от този звучение. Спектакъл, да, който, да, надявам се, ще гостува и на Софийска сцена, не само на Бургаска сцена. Да. Слушаме. Сеща се духа на други векове, на друго време. Да, съм успял да го притворя. Да. Слушатели очаква с нетърпение включване в ефир. Добър вечер на първия от двамата. Добър вечер. Добър вечер. От Бургас се обаждам и аз също. Първо искам да поздравя Стефан Дьомов. Той е един прекрасен композитор. Той доказва с времето. Просто няма какво да се говори. Той самите песни, т.е. говорят сами за себе си.
също съм музикант, само че се занимавам с друга сфера, с фолклора се занимавам, но работя по заведение. Само да ви кажа, че просто не минава вечер, която да свиря в някое заведение и да не се поиска някоя песен на Стефан Дьомов, нали, с репертуара, без значение. Дали на Тони Димитрова, дали на Тони Касеви, няма значение. Просто не е минала вечер, която да не се свири в което за заведение песен негова. Така че това е по-голям показател за това, че хитови песните на Стефан Дьомов, мисля, че няма. Просто хората, като застанат пред мен, просто почти всяка вечер ми искат някаква песен от супер неговите разкошни произведения. Да, благодаря ви. Благодаря ви много за обаждането. И следващия слушател. Добър вечер. Ало, добра вечер. Здравейте. От Хайридин Врачанско се обажда Никола Киримов. Да си дойде ме на думата, господин Дьомов. Точно така трябваше да отговори на, за тая музика, че не я чувства. Не знам Българско национално радио защо в петък от 7 часа вечерта и от 7 часа вечерта в неделя ни пуска такава музика, която не може да почувства нито един човек от българския народ. Ами вижте, Българско национално радио пуска музика за всеки вкус. Така че не може да обвинявате колегите ни. Има почитатели и на тези жанрове музикални. Да, така, да. Така че трябва да има наистина и жанрово разнообразие. Георги Петров ни е писал в скайпа само преди секунди. Господин Дьомов, благодарим от сърце за всички хубави моменти, които вашата музика ни носи. Любов народна. А Стефан Иванов, благодаря, но от щатите се интересува защо са спряли мелодия на годината. Аз му писах, че все пак това е едно телевизионно предаване на националната телевизия, но за сметка на това пък има наш пролетен конкурс, който продължава да е витален всяка година. Има такъв конкурс за български песни. И Иван Ненков, несебърския поет, с Стефан Дьомов са работили немалко, току-що ни писа в скайп. Иван. Да, и аз будувам тази нож в София, съм заедно с Живка и Екатерина, най-малкият член на фамилия Тоника. Радвам се, че предаването започна с една от нашите песни, които написахме заедно с Стефан Дьомов. Точно така. Някой ден заради тази песен изгоряха краката ми на остров Света Анастасия. Точно така. Спомням си, че тогава с Стефан Дьомов написахме още песента «Моя светло момче». Точно така. И «Старото танго». Много бих искал да чуя от Стефан да ми обещая, че тази песен все някога ще бъде реализирана, записана. «Старото танго» е една наша великолепна песен. Не мога да поверям, че тя няма своя живот. Много ми се иска да знам, че тогава е имало смисъл да създадем и тази песен. Да. Иначе ние си имаме нашите емоции, спомени, закачки, спорове, катарзиси. Благодаря на съдбата, че имах щастието да се срещна и работя с Стефан, с неговия племенник Стефан Маринов, с изпълнителите около тях. За нашето семейство това беше приказка, красива приказка, която много бих искал да продължи поне колкото българския преход, който всъщност още не е започнал. Иван Ненков. Поета си е поет. Да. Поета 100% и журналиста. Да. Да са живи и здрави Иван и Живка и техните прекрасни дечица. Много ти се радвам, Иване. Благодаря ти много за пожеланието. Ще се помъча тази песен да не е забравена, макар че нещата не зависят само от мен, но ще направя нещичко. А вие двамата заповядайте на концерта ми на 9 март в зала 1. Имате от сега осигурена покана, защото вие сте големи мои приятели. На 9 март зала 1 НДК. 19 часа, предполагам, стандартното начало на такива изяви. Сега, понеже писа тук един слушател в от щатите за мелодия на годината, се съжалява, тъжи, че вече няма това предаване. Аз искам сега да прозвучи песента «Приятели» на Стефан Димитров. Дьомов, извинявам се, да. Това е другия ми приятел, Стефан Димитров. Стефан Дьомов, която през 1982 година е обявена за мелодия на годината в конкурса на българската телевизия. Точно така. Винаги двама, винаги две усмихнати хора.
шапета, цели в прах и дръскотини. После търсеха реката, винаги двама, винаги. И се пръскаха с водата, чак до мрак, чак до мрак. Кой си спомня за полето с младите жита? Но приятели ще има вечно, други скитат там сега. Други тичат към реката, винаги двама, винаги. И кипи по тях водата, чак до мрак, чак до мрак. Винаги двама, винаги. Две усмихнати хлапета, цели прах и дръскотини. После търсеха реката, винаги двама, винаги. И се пръскаха с водата, чак до мрак, чак до мрак. Кой си спомня за полето с младите жита? Но приятели ще има вечно, други тичат там сега. Други тичат към реката, винаги двама, винаги. И кипи по тях водата, чак до мрак, чак до мрак. Двама, двама, чак до мрак. Но, приятели, пак ще има. Две усмихнати хлапета, цели в прах и дръскотини. После търсеха реката, но приятели ще има, вечно ще има. Виж, други тичат сега. Стефан Дьомов, гост на Нощен хоризонт, макар и за малко, защото рано сутринта той ще бъде гост при един мой колега, дългогодишен радиожурналист, а сега телевизионер, Георги Любенов, Българска национална телевизия. Така че не унивайте и на мен ми е неприятно да го пускам рано-рано, но след това пък ще продължим нощта с един също много атрактивен гост, човек на сцената, който 50 години вече е на сцената и се занимава и с музика, и с магическо изкуство, Весо Шоу. Стефане, в твоите биографии в интернет са доста пестеливи. В Википедия. Защото съм скромен човек за това. Да, явно това е причината. И прочетох, да, че цитирам дословно. Занимава се с музика от 1961 година. Да. След това създава вокален квартет Тоника през 1972 година. Точно така. Към културния дом на транспортните работници в Бургас. Да. Между 61 и 72 какво си правил? Между 61 и 72? И много, много, много неща. Но не съм бил в затвора. Не. Надявам се. Не съм гонили с тояги, да. Ами аз даже съм бил, сега ще ти знада много. Бил съм преподавател по акордеон в Кюстендилските села. Защото съпругата ми по-късно беше оттам, от Кюстендил, и не можаха да ме намерят работа в Кюстендил. Та бях там... Представяш се какво съм работил, но няма срамен труд. Естествено. Да, даже може да спомена сега на изус 5 кюстендилски села, да ти шашна, като Дърговичица, Конево, Шишковци и така нататък. Там съм бил даскал по акордеон няколко години, да. Това е първият ти инструмент, впрочем, на теб. Да, да. После в Бургас станах даскал по китара. Много интересно. Нямаше друго свободно место и това беше. Тогава китарата беше много моден инструмент, както и сега. И малко по-късно вече, през далечната, много далечната 69-та година,
започнах да сглобявам състава тоника, който дойде в живота ми вече малко по-късно. 72-а година бяха първите му изяви по подобие на Рики Еповери. Но това е моята дълга история, с която сега не искам да занимавам, защото може би това се знае вече. Да, съм го казал много пъти. Ти си създател на един също някаква емблема все пак е за Бургас, този състав Горещ пясък. О, да. Тази дълги години те са много добри музиканти. И имат прекрасни изяви. Нямат популярност, за съжаление, защото сега в момента е трудно да се добие популярност, но аз работих много дълго време с тях и продължавам да съм в прекрасно сътрудничество. Не само, аз през това време направих и доста други неща. Бях ръководител 4 години на ансамбъл Магистрали, това също е много малко известно. Ами какво ли не е, но раззанимавал съм се с музикански неща. Даже бях по едно време музиколог на град Бургас, определях кой състав да свири, в кое заведение. Една работа, с която признавам се, не се справих, защото аз не съм роден за администратор, а това е административна работа. Работих няколко месеца и си отидах се, написах му база на пускане и казах, моля ви се, не ме мъчете повече. Искам да свиря, не искам да съм началник на музиканти. Да. Сега предлагам, макар и фрагмент, да прозвучи от една много красива песен, която преди доста години вече станаха. Ти им предложи да изпея. Благодаря много за тази чест. Да става каквото ще, което пък, между другото, се превърна в любима песен на много нощни слушатели. Радвам се. Периодично много искат. Да. Обаждат се по телефона, може ли сега да става каквото ще ми? Може, разбира се, да става много каквото ще. Добре. Животът сякаш е театър, сцени, страсти, смях, сълзи. Нови роли все пред мен играеш, вечно ти. И понякога си Жулиета, а понякога коварна зла. И си нежност и стрела в сърцето, ден в нощта. Ту огън, ту кашчелет, винаги различна, да става каквото ще. Такава те обичам, и суша, и море. Винаги различна, да става каквото ще. Аз пък те обичам, и в съня ми влизаш. И един въпрос от Денвър, Колорадо, Съединени американски щати, Георги Петров. Господин Дьомов, имате ли любима песен от всички ваши? Ако не е тайна, коя е тя? Не, за съжаление. Благодаря за обаждането. Но нямам любима песен. Аз обичам тези песни, които публиката запява по време на концерт. Тези песни, които докосват публиката и публиката си го връща на мен. С усмивка, с аплодисменти. Много обичам концерти, в които ми е лесно, и тогава ми е най-лесно, когато виждам, че моето послание, така говоря малко в штампа, моето послание е стигнало и съм развеселил хората и съм ги направил мъничко по-добри. Всъщност така завършвам всички мои концерти с посланието: хора, бъдете по-добри и се обичайте повече. Сега, аз разбирам, че на този концерт-спектакъл, защото той е и спектакъл, да, чието генерални репетиции са минали миналата година в различни градове, първо в Бургас, след това и в други градове, с участието на немалко изпълнители, вече ги избрих в началото. Началото е 8 часа, между другото, 20 часа, 9 март. Мога да дойдат още в 7. Информацията не е много лъжлива, защото могат и в 7 часа да дойдат. Да. Разбира се, да, за да могат да седнат спокойно и при този напред предполагам, че ще бъде припълнен салона. На мен лично ми е интересно, като зрител, който ще бъде в залата 100%, да сме живи и здрави, доколко и как ще присъстваш ти на сцената в този концерт-спектакъл? Аз ще свиря на пиано, ще свиря на акордеон, и ще отпивам от виното на Руди.
като бъда част от голямата компания, която вече разкрих, компания, която ще бъде на сцената, и дай Боже тази компания да приеме и участието на публиката и да бъдем едно цяло. Впрочем, понеже виждам, че наближава края на предаването, искам ти благодаря. Не края на предаването, края на твоето гостуване. Края на моето гостуване, искам ти благодаря за поканата. Така че винаги ми е било хубаво да бъда тук. И още веднъж да поканя всички приятели на този концерт. Искам да потретя датата. За мен това е много важно. Много искам приятели да ви видя в залата на 9 март. Сряда е, удобен ден, не е почивен ден. Елате. Зала 1 на НДК, 20.00 е началото, елате по-рано. Дай Боже да бъдат повече хората. И оставам на вас да решите в тази вечер на 9 март какво да правите. Изберете програмата, която ви предлагам, защото много искам да се прегърнем и да се изпеем старите любими песни. Стефан Дьомов, гост на Нощен хоризонт. А след новините продължаваме с Весо Шоу. Търся те сред толкова звезди, бяла дреха и на пръсти, с мене да танцуваш само ти, само ти. Един часа, емисия новини. Над 3100 бременни жени в Колумбия са заразени с пренасения от комари вирус Зика. Това съобщи колумбийският президент Хуан Мануел Сантос след среща с представители на здравните органи, цитиран от Reuters. Сантос допълни, че на територията на Колумбия има над 25 000 заразени с болестта. Прогнозата е, че случаите може да достигнат до 600 000, предупреди президентът на Колумбия. Очаква се пристигането на американски научно-медицински екип, който ще помогне за изследването на пренасения от комари вирус. Сомалийският министър на транспорта заяви, че дупката в корпуса, принудила във вторник сомалийски пътнически самолет да кацне аварийно в Могадишо, е била предизвикана от бомба. Али Джама посочи, че изводите са първоначални и че следствието продължава. Един от пътниците загина при инцидента.
Има подозрения, че именно той е бил атентаторът, заяви пред Associated Press високопоставен източник от сомалийските авиационни власти, пожелал анонимност. Шестима души са били арестувани във връзка с експлозията след анализ на записи от охранителни камери на летището. Мениджърите и пилотите на Air Berlin приеха да им бъдат урязани заплатите. Решението идва на фона на затрудненията на германската авиокомпания да овладее разходите си с нова програма за преструктуриране. Тази година възнаграждението на около 80 ръководни кадри ще бъде намалено с 5 до 10 на 100, като и пилотите ще имат принос в най-новото усилие за икономии, заяви говорител. Според списание Шпигел, 1250 летци се отказват от 4% увеличение на заплатите през 2016 година, а на есен ще гласуват дали да жертват и повишението за 2017. Ръководството е решило също така да промени политиката за извънреден труд, който ще бъде компенсиран със свободно време, а не с допълнително заплащане. Превозвачът, в който 29% дял държи авиокомпанията Etihad, се опитва да се върне към печалба след години на загуби. Така завършват новините в един. За времето, Борис Димитров. До сутринта над страната ще бъде ясно и почти тихо. Сутринта ще е студено с минимални температури от минус 7 до минус 2 градуса, а в крайните югозападни райони и поморския бряг малко по-високи. Днес времето ще бъде слънчево. Ще духа слаб в източна България до умерен южен вятър. Максималните температури ще бъдат между 5 и 10 градуса, за София около 8 градуса. Над планините ще бъде слънчево. Северният вятър ще ослабне и ще се ориентира от запад. Дневните температури ще се повишат с няколко градуса и максималните ще бъдат на 1200 метра около 4, а на 2000 около минус 2 градуса. Чухте прогнозата за времето от Националния институт по метеорология и хидрология Камбан.
Вие слушате Нощен хоризонт. И продължаваме в нощта с следващия гост. Добре дошъл на Веселин Савов, Весло Шоу. Здравей, Весло. Добре дошъл, Варио. Вече, аз понеже те анонсирах и във Фейсбук, и в Скайпа тази нощ, и един твой явно млад колега, като гледам роден е на 23 септември 68 година, Magic Show Ross. О, да, много добър приятел. Въпрос към теб. Откъде се зареждаш с този неизчерпаем хумор? Ами, корените са в най-ранното ми детство. Баща ми имаше страхотно чувство за хумор. И освен генетично, ми го е тренирал. Още от детските години. В детската градина помня, че бях героя на компанията. Винаги. Че още от хлопе? Даже в един пионерски лагер съм бил 3-4 клас с още едно момче. Правихме скетчове и такива кратки сценки. Тогава Парцалев и Багаров бяха на мода и копирахме техни неща. Обаче аз си имах един арсенал от вицове, от мои си случки, които ги разказах много хубаво. И там дойде един поет, писател и композитор, който беше командирован да направи лагер на песен. Да отрази живота в лагера. Десетина дена той беше там, наблюдаваше какво се случва и направи около 14 куплета. Но един от куплетите беше посветен на мен. И беше: вечер огън, щом стъкмим, преди още да заспим, с хуморески Веселин ни размива до един. И по-късно, като го разказах на бившата ми жена, това и се майтапехме. И ни размива до един, нали, той имал предвид, че всички се смели. А до казах, един. А понякога и до 2 без 15. Сега за онези от слушателите, които не те познават, нека да кажа, че Веселин Савов, Весо Шоу, е на сцена от 50 години, се оказа, така ли? Да, аз съм от много по-отдавна, обаче съм счел да ги броя от 66-та година, защото тогава ми беше първото турне с афиши и билети. Бях още... Тогава започва професионалната ти сценична кариера. По-рано съм имал. В училището, например, имахме ученическа опера и правихме турнета. По 2-3 спектакла сме правили на турнетата. Но аз не ги броя тия. Отделно като съм свирал на различни инструменти, съм имал изяви. Но тех не ги броя и така реших да почна да ги броя от концертните спектакли. Като първото ми турне беше с циркова мозайка. Димитър Йосифов тогава беше страхотно актуален. На ден по 10 пъти по него пускаха по радиото с... Димитър Йосифов акомпанира оркестър Балкантон. Димитър Йосифов акомпанира оркестър Балкантон. Това поне 10 пъти се чуваше. Да, българския естраден изпълнител, да, както той е доен на се казваше, да, което България е известен с своите интерпретации, да, на популярни италиански песни. Аз имах първи електронен инструмент, Йоник, от Гедерето. Това беше марка. Ти много бързаш сега. Аз той ще да те питам и за първият инструмент. Ма, а пък чакай, Димитър Йосифов имаше първата уредба с ехо ефект, с лентово ехо, с едни тенекени колони, мяци, италианска. И двамата първи бяхме на турне. С оркестра имаше и циркови артисти. Може би го имаш като точка по-нататък. Да. Всичко по реда си. Само искам да кажа на слушателите, че от 93-та година ти си член на International Brotherhood of Magic, да, международно братство на илюзионистите. Да. А любовта ти към музиката е първата любов и най-силната, като че ли след това се появяват и фокусите.
Говорим още за друг тази хлопашка възраст. Започнах музикалната школа да свира акордеон, солфеж. После минах професионално, почнах да се занимавам. Но имаше много дълъг период, в който успоредно развивах и музика, и фокуси. И 83-та разпуснах последния ми оркестър и почнах пък само с фокусите. Защо се отказа от музиката? Ами... стигнах финансовите върхове, не като музикант, далече не съм сингъл върхове. Бях добър музикант, но не бях по върховете. Повече дължа успехите си на търговския нюх и на това, че имах много хубаво оборудване. И организаторските ми качества. Аз дърпах концерти, правихме много турнета. Да, ти с това състав си работил с Лили Иванова, с Емил Димитров, с Боря Гранчаров. Много кратко съм бил Лили, Емил, Мими Иванова, Нели Рангелова, Катя Филипова, Стефка Беронов, да, Марченков. Всичките от старото поколение, може да се каже всички. Скидика доста, с Бисер Кюров 3 години. Но всеки съм научавал по нещо. От всеки има какво да се научи. Да, ти понеже спомена за тази Ионика, те, после вече дълги години всички казахме на синтезаторите Ионика, защото това беше Ионика марката, е марка гедерейска на, марка на електронен орган. Да. Гедерейска първата беше с радиолампи. Тогава нямаше още транзистори, да не говорим за чипове. 1965 година. Да, 65-та година. 42 лампи им отгоре можеше филихия да тостер можеше да се използва. Та между другото сега света се връща към лампови усилватели, защото да, съвсем хайфи маняците възможностите на тая Ионика. Така като се спомня, обаче като беше единствен за времето, беше сензация. Къща на изгряващо слънце на Енималс. Да. Като не, онова парче с Иониката. Чули го? Онова парче с Иониката. Там имаше соло на органа. Да. Алан Прайс. И полека-лека почнаха повече парчета такива се чуват с електронни инструменти. Как вашите възприеха твоята страст към сцената? Питмено, особено в тези години, ако някой искаше да се занимава с музика, с магия, да, с фокуси... Да, баща ми беше против, майка ми беше за, защото майка ми е свирила на цигулка. Тя е по-арт натурата. Художник, скулптор. А пък баща ми е по науките. Той е театрална режисура. Е завършил, е ръководил... Значи и той е артистичен човек. Да, но беше журналист. И икономическо образование, няколко висше образование имаше. И той беше против да свира. Каза, това никога не е късно, да си вземеш едно солидно образование. И затова отивах в техникум, а не в музикалното училище. Да. Свирах вместо музикално училище в механотехникум. Да, на Валдхорна свирах и бях напреднал, можех да влезе спокойно в музикалното училище. Но той пък почина при катастрофа, когато бях първи курс в техникума. И така един час станах музикант после. Ти си бил 16-17 годишен максимум. Да, нямах 16 още. Да, 64-та година. Пък от тия пари от обещетението купихме Иониката. 2200 лева за това време беше половин апартамент. Да, апартаментите бяха по 5000. Да. Така. И какво тази злощастна съдба на баща ти те превръща от хлапе в глава на семейството изведнъж. Никой не го очаква това, защото той здрав, прав, не знаеше какво е болница. Само в поликлиниката е ходил само от заболекар. Изведнъж тръгва и не се връща. Катастрофа. Как се справи ти като хлапе, като тинейджер, както сега е? Ами как? Приятел да се казва. Минал съм на целия квартал, пренасях кюмура, дървата, това и скарвах някакви пари допълнително. Това ме е калило много. И по-късно пък почнах като свира да изкарвам там пари.
по забави. По... Ти още като ученик тръгваш по битуренски балове? По... Ми, това първото ми турне с Димитър Остов 66-та беше, бях трети курс в техникум. И... Свърши турнето и отивах на училище. Освен най-малка доза артистичност, от тебе имало и бизнес дух. Бизнес много усет, по-скоро. Да. Защото като разпуснах оркестъра 1983 година, една година пътувах без оркестър на плейбек, с сборни програми към концертни лекции. После станах търговски пътник. 6 години скарах. Стигнах големи върхове финансови. Това не ми е удобно говоря за цифри, но мога да се кажа, че... Както се казва, напред си бил с материала. И с материала, и с парите. Обаче дойде перестройката и рухна социалистическата система, търговската. Там бех направил много стройни схеми. Обикалях с 300 артикула и сключвах договори. Много честно, подценно, няма далавери, няма незаконни неща. И взимах процент от това. Да, но в името на изкуството се отказа от бизнеса, от търговията, в името на сцената. Еми аз, когато бях търговски пътник, не пропусках участие. Където ме повикат, откликвах. Винаги имах си партньорки, телепатични сеанси с фокуси. Тоест, не съм спирал. Никога не шоуто си спирал. Шоуто не съм го спирал, да. И шоуто трябва да продължи. Да, дневници имам от 66-та година до наши дни. Сега, ако ме питаш, 92-та година на 28 септември, къде си бил, чека, от толкова, че съм бил там, от толкова, че са там, и съм получил толкова, на другото место толкова. А водиш си точно статистика. Да. 14500 спектакъл имам до сега. Сериозно? Да. Сериозно занимание? Сценична изява. 44 държави от 4 континента. 44 държави си. Европа, Азия, Африка и Америка. 44 държави. Добре, в същото време обаче ти не си придобил популярността, както някои твои колеги, преди от света на илюзионното изкуство, на магичното изкуство. На какво се дължи това? Ами, това са две различни неща. Например, в Америка, в Лас Вегас, където няколко пъти съм бил, има иллюзионист, който колегите го познават и знаят, че е най-добрия. Казва се Ланс Бъртън. Да, стар го е споменал. 82-та година той става световен и до ден днешен неговия спектакъл е ненадминат. Два пъти съм го гледал, по $80 са билетите за него, за Дейвид Копперфилд по 67. Обаче има там няколко души, които пък са по $100, по $140 има билети за Пени Тейлър, например. И за една седмица напред няма билети по две представления всеки ден. Та, отклоних се. Ланс Бъртън най-добрия, но сега, ако даже много илюзионисти не му знаят името. Сега някои от младите илюзионисти да ги питаш, те не знаят кой е Ланс Бъртън. А като каза Дейвид Копперфилд или Динамо, Динамо, защото клипчета и такива... Да. Я кажи за Динамо. Аз като гледам тези видеоклипове по телевизията... Да, много неща са манипулирани и са направени за да се пускат по... Има, естествено, че имат качества. Да, но ако това е пред публика, жива публика, сцена... Почето неща са скълъпени само за снимане. Видеоклипове, които са всичко може да се случи. Клатери, миновачи. Чакайте да ви направим фокус. Те, вау, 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 как стана това? Това е Динамо. Това не ги харесва. Единството, което като влезеш в салона и го гледаш, това е истинското. Да, очи в очи с публика, жив контакт, хората. Ланс Бъртън, Монте Карло, казиното, той вече спря, защото му изтече договор. За 13 години имаше договор. Си беше напил от залата по негови изисквания. Дейвид Копперфилд в Caesar Palace, Пенни Тейлър в Рио. Абонирани там. С години на ред. Зигфрид и Рой в Мираж. Това са все големи имена, но наистина са популярни сред почитатели на това изкуство. Пък.
за масовата публика. Еми на Ланс Бъртън как започва спектакъл? Излиза той с един куфър. И на сцената има една маса, която не е с от типа на с една тръба само в средата. Значи обикновена. Не, защото обикновените са на четири крака и покривки имат, и под масата всичко може да има. Маса, цъклена. Еднокрака маса. Еднокрака, да, с един твол. Слага куфара на масата, отваря го, вади една стълбичка от куфара, слага я до масата и излиза едно момиче, че стои ардеста от масата, от куфара. Слиза по стълбичката. Втора, трета, четвърта, пета, шеста. Шест си влизат с чапчиците, с униформите. Так, едно дне, появява се самолет и пише въздушни линии Ланс Бъртън. Но това става пред очите ти, не е Динамо. Да, да. В да. YouTube. Добре, не се ли изкушаваш да направиш подобен спектакъл? Не. Толкова зрелище. Няма почва. Повечето неща ги знаеме. Как стават, както да, и да, но вашата гилдия. Обаче тук няма пазар за това нещо. Това за да го направиш, ще отидат милиони за подготовка. Даже да намериш спонсори и да го финансират и да го направиш, на кого ще го продаваш? Ще го направиш един път в зала Армеец, да речем, или в НДК, или като на Слави Трифонов в националното турнир. София, Варна, Бургас, Руси. И край. После къде ще го продаваш? Просто по света. Добре. Нека аз съм на друг принцип. Участвайте с малки суми, но редовно. Да. Моя спектакъл влиза в леката кола и имам по 2-3 всеки ден. Ще говорим и за твоите пътувания. Нека да послушаме малко музика и да припомня телефоните за връзка за студиото. Ако имате желание или въпроси, да се свържете с Весо Шоу. 02-963-1565 и 02-93-36-743 Skype адрес Нощен хоризонт. Моята малка дъщеря Мария, Мария вече свири на пиано Мария, Мария колко мъничка е тя а пианото голямо бърка и започва пак своите песен от начало Ситни пръстчите реди Мария, Мария сложни тактове брои Мария, Мария пак прехапала език тя урока преповтаря После в миг като артист тя на всички се покланя Четливо, Мария, Мария е написал темпо виво из диези, из бемоли тя добре се справя вече но педалите защо ли все са толкова далече Моята малка дъщеря Мария, Мария вече свири на пиано Мария, Мария колко мъничка е тя а пианото голямо бърка и започва пак Твоята песен от начало Мария, Мария Днес светът се е събрал Твоите клавиши Мария, Мария Ти трептиш Всъщност ти си песента Мария, Мария Днес светът се е събрал Твоите клавиши Мария, Мария
Имаме връзка с слушател по телефона. Здравейте. Ало? Добър вечер. Добър вечер. Никола Ябълев от град Сливен се обажда. Слушаме. Значи, преди да задам въпрос към Весел Шоу, искам нещо друго да ви кажа, понеже говорихте така преди минути за ламповите усилователи. Аз искам само това да ви кажа, че също съм такъв голям маняк на тая тема. И дори мога да ви кажа, че когато се дипломирах за електроинженер, темата на защитата на дипломната ми работа, изобщо дипломната ми работа беше с тема разработване на лампов усилател и забележете, така членовете на изпитната комисия ми поставиха оценка от личен 6. Сега и за въпроса искам да го попитам. Значи има един български естраден изпълнител, казва се Ангел Тодоров. Би ли могъл нещо да ми каже за този човек, понеже така се разбра, че е работил с такива бивши? Да, работил съм с Ангел Тодоров. Годината е 71-а. Той тогава беше доста известен. Работеше с оркестър София. Към СГНС беше на щат. Беше един от солистите на оркестър София преди катастрофата самолетната, и след самолетната катастрофа той не участва в това турне, когато стана катастрофата, и беше невредим, нито беше ранен. И в 71-а пътувахме, може би цялата година, пееше на Дин Мартин песни, много хубав плътен глас имаше, кадифен. Какво се случи? Той почина рано. Много рано почина. Даже неговата жена ми се обажда, искаше да издадеме диск. И така и не се обади повече, защото аз нямам материал. То, за да си издаде диска, трябваше да има материал. Посмъртно да си издаде диск. Да. Понеже този слушател се сети за един изпълнител, аз общо взето смея да твърда, че имам доста големи познания в областта на българската музика, но той слуша за първи път. Момчето, предполагам, да. Ако предполагам. Ми слуша, ако отвори моя сайт, че видя афиши от 71-а година, на един от афишите Ангел Тодоров. А ако пишете Весел Шоу в интернет, в Google... Да, и на български напишете Весел Шоу, пак ще стигна до моя сайт. Аз поданах, между другото, най-малко са афишите. Спомняш ли си за други талантливи, можещи певци и певици, които по някаква причина, поради едно или друго, са изчезнали от прозрението на хората? Наскоро се сещах за Сиси Станева. Тя по времето на Димитър Йосиф, 66-та година, тя също беше на това турне. Тя мисля, че беше от Пловдив, пък се жени в София. Ако е така, значи продуче, ако е жива. Да, но сигурно е жива. Тя е по-голяма от мен доста. Но да намери начин да ми се обади. А има два... Друга, за която сетих наскоро, Каролина Карлова. Сигурно никой не е познал от Плевен, но с биг бенда на Вили Казасян има няколко. На националното радио. Може би тук при вас в архивите го има. Песните беше целоними, защото аз спомнал, че ги адаптирах за малък оркестър. Тя носеше партитурите от биг бенда. Каролина Карлова. Много имаше. Една Бистра Радева от Перник. Такива, които изчезнаха. Просто не знам къде са. За кратко се появиха и ги няма. Друг слушател в ефира. Добър вечер. Добър вечер. Пак съм Красимир Пеев. Слушам ви. Имам така един хубав въпрос към вашия гост. Той, нали, се занимава с фокуси. Те са прочути фокусите, че това са най-големите лъжци на земята. И сега чакаме тук цяла България да ни каже най-големата лъжа, която може. Сега вижте, най-големите лъжци са други. Така да се позмеем от сърце. Така, но по-скоро някаква смехория може да се твори тук в студиото с едно на сцена, защото той има, да, както се разбра, доказано чувство за хумор, но това след малко, разбира се. Имам два въпроса към теб в Фейсбук на страницата на Нощен хоризонт.
Единия е от Йордан Йорданов. Той ни писа още в началото на предаването. А даже преди да започне предаването, го виждам тук часа 10 без 20, 21 и 38. Той забравихме си ляга по-рано, сигурно и затова го написал. Да. Забравихме се Степник, а не бива. Аз откровено казвам, наистина съм забравили с този Йордан Йорданов, не мога да сетя в момента. Специални поздрави на Весо Шоу. Бях един от първите му клиенти, когато си направи печатница в двора на БАН. Да. Значи ти печатар си бил. Това беше периода 94-та, 98-7-та. 4 години. Да, поредния бизнес. Страхотно работеше, страхотно. Имах 100 и няколко редовни клиенти. KFC беха ни от тях. Добре, защо се отказваш? Аз, значи, доколкото схващам... Ами, ти кажа, защо се отказвам? 4 години без почивен ден. Как да не се отказвам? И тогава заминах за Америка. Не знаех, ще оставам ли там, няма ли да оставам. А защо реши да ходиш в Америка? А цялото ти семейство там? Майка ми, сестра ми, племениците, дед ми. И тогава ми дадоха виза. Немислимо да остава печатницата без мен тук, защото даже когато съм тук, захващах печатара няколко пъти, че работи за негова сметка. Камо ли пък да ме няма? Постар български обичай, да. Така, и друг слушател има на телефона. Здравейте. Здравейте, добра нощ. Имам един въпрос към Весо Шоу. Нали, съответно, изкуството на фокусите е сериозно и високо изкуство, но всъщност пък, ако може да разкаже той за... Ако може да се каже така, като жанр на илюзионистското изкуство, някак си има такъв жанр, като пародия, комедия, както Бате Николай или пък Ненчо Илчев играят. Всъщност фокусника бърка, греши някак си като клоунада, но пък прави и фокуси. И това се смесва. Каква е историята така в света на това нещо, като жанр на... Да, комедийна магия. Тя, между другото, това е стихията на нашия нощен гост. Той много обича такива забавни комедийни... Основните поджанрове на магичното изкуство са илюзии. Това са големите съндъци, изчезвания, трансформации, фокуси с по-малките реквизити, ментализъм. Там главният реквизит е човешкия мозък. Това са четири мисли, телепатия, предсказания, ментализъм. И вече пък според това с какво ги правиш фокусите, има картомагика, гълъби маджик, кърпи маджик. Аз с комичните фокуси се сблъсках на това прословото първото не 66-та година. Имаше един унгарец, клоун, Теза Римбруш, с артистично име Лоло. Но имаше и иллюзионистка синьорита Златяна, която също не знам какво е станало с нея. Това е от 50 години, 66-та до 16-та година. И ги наблюдавах сега. Тя правеше сложни неща, сложни фокуси с течности, с стъкленици, с скъпи реквизити. А той правеше съвсем елементарни неща, обаче комично ги поднасяше. И имаше много по-голем успех от синьорица Златяна, която хем е жена, много обаятелна, красива, хем много сложни и интригуващи неща правеше, а публиката аплодираше повече този комик. И аз още тогава видях, че трябва да има комичен привкус. Даже и да е нещо сериозно, да вкараш някаква джилка така комична. И много умело, даже още преди да отида в Америка първи път, си бех направил такъв стил. И като свирих там часовника, видях, че съм по много прав път. Астор също обича този стил. И поне сме общували много с него. Може би и той ми е повлиял. Та така. Да, той винаги, отношението ми към това е два палеца горе. Да. И към, друг слушател. Друг слушател, здравейте. Ало, добра нощ. Добра нощ.
Преди малко чух, че говорили за стари изпълнители. Да. Ами, имаше един много интересен, Цветан Панков се казваше. Да. Да започнем ли? Бихте ли разказвали нещо интересно за него, ако обичате? Да, започвам веднага. Благодаря ви. Той е син на прословутия комедиен артист Тодор Панков, пародист. Най-напред аз познавах баща му. Пътували сме по турнетата. Тодор Панков се казваше. С жена му, как се казваше, забравих. Но по-късно се запознах с Цецо. Той също почина много млад. И съм го водил в Полша на концертно турне. 74-та година. С Катя Филипова и Цветан Панков. Те ми бяха солистите. Тосин и Добрев бяха хумор. Направихме голямо турне. Като минеме там с Сопот, Гданск, Гдиня, Варшава, Битгош. И то му хареса задграничните изяви и той остана там и се ожени за Полекиня. И после си дойдоха с нея в България, но почина от инфаркт. Много млад. Страхотен глас, пееше Ала Том Джонс. Пееше. Ти разбра за Иван Караиванов? Да, разбра. Отиде си от този свят. Друг слушател, сега е готов да се включи към разговора ни. Здравейте. Здравейте. В ефир сте, слушаме. В ефир, да. Толкова ми е драго, че ви чувам двамата. Върнахте ме с млади днице. Ей, по гласа мога да позная кой. Айде, познай сега коя съм. Щото каза за Панков. Сашка беше жена му, Тодор Панков. А, Сашка? Здравей. Сашка се казваше. Не да. Съм те виждал десетилетия. Радвам да, се, че да. Си жива и здрава. И Тодор така, а пък Козирога до вас, до тебе. Да. Той е Козирог. Сладък, хубав. Аз съм също Козирог. Всички Козироги са така. Беше ни събрал заедно с пилето, заедно с дето беше посланик в Мексико и в Абърдин, господин. Мерико Крешкова. Точно така. Се мамаши. Ах, Весо, колко сме пътували. Благодаря ви много. И двамата сладки сте. И даже Скай исках много да бъда на концерта в Витиста. На Ники. На Ники, да. Ами, предстои аз тази година не съм правил за Висоцки. Направих по повод рождения му ден в студио 5 на НДК, но да, живот и здраве беше, да. Средата да. На април. Планирам концерт в салона на Надвис. Е, ще дойде вече. Сега малко бех така поистирала болничка. Да, сега е опасно време, студено, грипно, но живот и здраве, като чуми тази виелица средата на април. Хубаво пролетно време, сме живи и здрави. Ще се радвам да се видим. Благодаря. Но... Благодаря за... Да. Здрави и много успехи ви желая. Благодаря. Благодаря, Мери. Благодаря. Всичко добро. Мерико Крешкова. Тя беше голямо име на така наречената естрада, на тези шоу-програми, които да. Заедно с Пилето, Светло му памет и той си отиде. Тя народни песни пееше. За първи път съм е слушал Мерико Крешкова. Края на 60-те години. Зигзаг имаше едно спектакъл. Спектакъл, шоу-спектакъл. По радиото си. Да. В сатиричен театър. И беше направила пародия на Марина. Девойко Тернука, ела с нас на блока, да видиш как се копа. Божидар Симеонов от Радомир пише в Скайп. Поздрави на Весо Шоу. Слушам ви с интерес. Бистра Радева е жива и здрава, живее в Перник. Ей, да я поздравят от мен. Каролина също е жива, а за Сиси Станева ще питам Паскал Газембас и ще ви пиша... Паскал Газембас е в Норвегия. Мисля, че е жива и моля да разкаже нещо за Петър Чернев, ако е работил заедно с него.
Ами, Петър Чернев, когато учеше в странния отдел, той тогава се помещаваше в читалище Петър Берон, което е в нашата махала. Аз там съм израсъл, до ден днешен си живея там, в Иван Вазов. Квартал Иван Вазов, да. И Петър Чернев имаше много голямо желание да пътува с нас на турнетата, обаче той беше редовен студент. И това не може да стане. Плюс това нямахме такава бройка. Той викаше, ме вземете като ритъм китара. Още не беше известен. Беше обикновен студент. Да. И така и не стана работа с него. Не сме работили, но бяхме приятели. Фейсбук Чуки Тодоров. Какво ни пише, само да видя. Чуки ли? Чуки, да. Весо, има ли магия без илюзия? Младо момче, гледам на снимките. Магия без илюзия. Това са два различни жарове са, явно. Някакъв игра на думи. Това... Някакъв по-конкретен въпрос, ако има, че му отговоря с удоволствие. Да, и явно той има предвид, да кажем, за микромагика, за макромагика, макромагиката. Да. Между другото, микромагията е най-трудният жанр, защото се прави на една педа пред очите на... Да, както демонстрира и на да, колегата на звукорежисьора Георги Коварски. По два часа правих всеки ден по масите. На трима-четирима души, после се премествам на друга маса, пак така. Два часа правих всеки ден. Добре, ще говорим за твоите пътувания днес, които не спират, с изключение на най-свирепите месеци в годината, януари и февруари, но за това след малко, а сега и музика. What's the matter with the clothes I'm wearing? Can't you tell that your tie's too wide? Maybe I should buy some old tab collars. Welcome back to the age of jive. Where have you been hiding out lately, honey? You can't dress trashy till you spend a lot of money. Everybody's talking about the new sound. Funny, but it's still rock and roll to me. What's the matter with the car I'm driving? Can't you tell that it's out of style? Should I get a set of white wall tires? Are you gonna cruise the Miracle Mile? Nowadays you can't be too sentimental. Your best bet's true baby blue continental. Hot funk, cool punk, even if it's old junk, it's still rock and roll to me. Oh, it doesn't matter what they say in the papers, cause it's always been the same old scene. There's a new band in town, but you can't get the sound from a story in a magazine. Ain't that your average team? Baby, if you just give it half a chance. Don't waste your money on a new set of speakers. You get more mileage from a cheap pair of sneakers. Next phase, new way, dance crazy. Anyways, it's still rock and roll to me. Don't you know that they're out of touch? Well, should I try to be a straight A student? If you are, then you think too much. Don't you know about the new fashion, honey? All you need are looks and a whole lot of money. It's the next phase, new wave, dance craze. Anyways, it's still rock and roll to me. Everybody's talking about the new sound, funny, but it's still rock and roll to me. Магиосника вече, а преди и музиканта Весо Шоу, гост на Нощен хоризонт. Продължение на колко години вече ти не спираш да пътуваш по цялата страна? Буквално и то, по малки селца, по малки градчета,
по паланки, дето се казва, непрекъснато пътуваш и изнасяш спектакли на места, където вече никой от артистите не стъпва като че ли. По този повод с бившата ми съпруга отиваме в едно гранично село, там община Сатовча. След 3 години. Били сме преди 3 години там. И виждаме, че стои предишният афиш още на трафопоста и върху него лепиме новия. В тия 3 години, освен нас, друг не е идвал. Така че много обекти има, на които след мен идвам пак аз. Това е от една страна радостно за теб, но тези хора, където и да живеят, и те искат да се докоснат до всякакъв вид изкуство. Докосваме ги. Убеден съм. Това е такива последни мохикани като теб. Аз не знам да има друг, който да просто съвсем тенденциозно да търси малките селища, да търси среща с хора, живеещи в такива селца и градчета. Аз не търся малките. Аз карам всичко. От най-големите до най-малките. Да, но все пак не прескачаш, не ги заобикаляш. Затова говоря. Сега като пътувам, мога да направя един списък на всички, които се занимават с тази дейност. Обаче те са регионални герои. В Бургас има 4-5 души, които си играят техния. Говориш за илюзионисти. Да. Не, и куклени театри. И спектакли. Има клоуни, има други спектакли. В Плевенско други град. И така. Всеки си има свой регион. Докато аз съм цяла България. За около 3 години минавам цялата страна. Сега, например, това, което съм го почнал 11-та година, още не съм повтарял. Имам още 3 са ми останали. Разград, Чумен и Търговище. Малко ги докоснах сега, но не ги изчерпах. Така се оправи времето, ще ги довърша. И Силистра. И после почвам от начало, където съм бил през 11-та година. Добре, не ти ли омръзва непрекъснато да си на колева? Напротив, омръзвам и всякакът си да вкъщи. Много ми се пътува. Така съм дъкърмен, съм с пътуването. Скитник по душа? Да. Какво се случва на тези твои пътешествия из България? Основно и само последните години. Какво случва? Няма два еднакви дни. До обяд организирам, от обед нататък играя. Само звучавам, само организирам. Всичко сам правя. One man show. Като се разведох, опитах 2-3 асистентки, обаче само пречат. Това е заключението. Да. Аз ги взимам да ми помагат, а те пречат. И почнах всичко сам да върша. Има ли интересни случки? Сигурно има покрай тези твои пътувания. Аз по едно време случки, които не можеш лафове, които да забравиш. Се пораждат, примерно, в едно село. Да не се напълвам да си спомня, защото те са хиляди обекти. Идва едно момче, вика, трябва да ме пуснете без пари. Защо бе? Ми цял ден съм ви правил рекламация на спектакъл. Така да кажа реклама. Друг, питаме един магазинер там в едно магазинче селско. Та чешма, добра ли е водата да си налееме? Той вика, бе, добра е, ма по-нататък има едно. Не вие предпочитам. Иска да кажа, не вие препоръчвам. Да. Не вие предпочитам. Друга пък питаме къде живее жената от читалището, защото те повечето не си седат на работното място. Ти работят по двора стопански. И вика, ще видите една кръстошка. И така записвах си ги, лавчета. Всеки ден чувам по нещо ново. Какви хора идват на такива спектакли? Деца ли са доминираща публика? А сега играя училищата. Но преди, докато беше жена ми, правихме, и димахме певица. Играхме по читалищата. Но
пак идваха предимно деца, въпреки че певицата имаше много няколко жанра. Певече, така имахме за всеки вкус без чалга. Сега само деца идват, ученици. Добре, на фона на тяхната пристрастеност към компютрите, към виртуалното пространство, се оказва, че колкото и да са така обременени от съвременните възможности за комуникация, за информация, съхранило се детското от тях. Тоест, не са загубили страстта си и любовта си към магичното, към трудно обяснимото, към непонятното, към тази много сценична как, магия. Как ще ги заинтригувам? Зарибяването, така да наречено. Много ми е силна рекламата. И се радвам на добър успех. Да, явно, за да играеш само пред деца, ти имаш много нежно чувство към малките. Еми, така съм го построил спектакъла, че почвам от по-малките и отивам към по-големите, накрая вече за най-големите. Но така съм го направил, че и на учителите да им е интересно, и на персонала от училището, които... Това спектакли, които са адресирани към деца, в същото време предизвикват интереса и на възрастите. Не, те не са адресирани към деца. Например, в Лас Вегас там под 21 годишни няма. Там само възрастни има. Там няма деца под заведението, но... Направил съм много атрактивни неща, които са еднакво интересни и за големи. Но в България битува това чувство, че фокусите са за деца. А, да лъжат там децата, ясно. Фокус. А, фокуси, да лъжат децата. Да. Добре, Инвест, аз предавам да послушаме музика преди новините в 2, след това ще продължим разговора. Не възразявам. Една любопитна подробност за слушателите. Весо Шоу притежава една от най-богатите, ако не е най-богатата колекция от литература за магичното изкуство. Най-богатата. Категоричен си, сигурен си. Да. А също така и най-малко реквизит, но за това ще си поговорим след новините в 2. Припомням и телефоните за връзка. Те са с номера 02-963-1565 и 02-93-36-743, скайп адреса Нощен Хоризонт, Фейсбук Нощен Хоризонт. Виждам, че тук има ново съобщение във Фейсбук. Благодаря за вниманието. Да, това по повод един филм, който ние представихме на точно в първите часове на празника на радиото 25 януари. Лово срещу словото. Един филм на наш бивш генерален директор Поля Станчева. Много интересен документален филм, който проследява така важни моменти и етапи от това, което се е случило в тази бяла къща, както я наричаме ние, Българското национално радио. Много атрактивен, много интригуващ филм, който представихме тогава при предпремиерно, реално часове преди да бъде излъчен по Българска национална телевизия. Коста Чулаков ни писа, им беше изпратил видео в YouTube. Така, ами продължаваме след новините в 2, както се разбрахме. Среща, все,
чакам следващия влак, но нямате и в него пак. Животът е една случайна гара, без начало и без край. Срещат ли се тук или разделят, никой никога не знай. Бързат влакове къде, не знай, но гонят сенките в нощта. Чака на перона някой тайно, тук да срещне любовта. Ах, мила, пак ли закъснях, или рано е за среща. Се чакам следващия влак, но нямате и в него пак. Стоя на някаква незнайна гара, сам съм и без пух над грош. Нежно ме прегръща пейка. Хоризонт. Часът е 2, новините. Близо 10 000 души се включиха в демонстрация против имигрантите в източния германски град Дрезден по призива на ислямофобското движение Пегида. Някои демонстранти носеха руски знамена и транспаранти с надписи като «Мир с Русия и спрете войната срещу Сирия», отбелязва Associated Press. Няма информация за сблъсъци. Участници в шествието скандираха «Меркел трябва да си върви» заради решението на канцлера да допусне над 1 милион мигранти в страната миналата година. Антиислямски протести имаше и на други места по света, но събраха по-малка подкрепа. Течна вода с примеси на радиоактивни вещества е станал в атомна електроцентрала, намираща се недалеч от град Нью-Йорк. Това заяви губернаторът на едноименния щат Андрю Куомо, цитиран от ТАС. Той посочи, че водата, съдържаща радиоактивен тритий, е попаднала в подпочвени води. Въпросната АЕЦ се намира около 60 км северно от Нью-Йорк. Пазарът на електромобили у нас е нараснал един път и половина за последната година. България очаква инвеститор и в първите собствени проекти на електрически автомобили. Още информация от Наталия Гънчовска. По пътищата на страната ни се движат вече близо 450 електрически превозни средства. 170 от тях са автомобили. И ако за някои цифрите са скромни, то за специалистите говорят много. Изпълнителният директор на клъстера електромобили Илия Левков коментира за Хоризонт. Това показва и ръста в продажбите на електрически превозни средства, говорим за нови такива. По пътищата в София, Бургас, Варна, Русе и така нататък, ще пропусна някои от градовете. Има поне още няколко стотин такива, които са превърнати от нормален автомобил в електрически, такива, които не подлежат на регистрация. Всяка продажба за нас. Електрическата мобилност трябва да навлезе първо през българските общини, казва още Илия Левков. У нас вече се движат два електробуса в градския транспорт, като експериментът е в София и във Велико Търново. Български учени са готови и със собствен прототип на електромобил. Проектът обаче чака инвеститор. Там, където бихме могли да произведем и да сглобим български електрически автомобил. Повече по темата в предаването «Хора, пътища, автомобили» след обеда по Хоризонт. По Българското национално радио чухте емисия новини. Прогнозата за времето е на Борис Димитров. До сутринта над страната ще бъде ясно и почти тихо. Сутринта ще е студено с минимални температури от минус 7 до минус 2 градуса, а в крайните югозападни райони и поморския бряг малко по-високи. Днес времето ще бъде слънчево. Ще духа слаб в източна България до умерен южен вятър. Максималните температури ще бъдат между 5 и 10 градуса, за София около 8 градуса. Над планините ще бъде слънчево. Северният вятър ще ослабне и ще се ориентира от запад. Дневните температури ще се повишат с няколко градуса и максималните ще бъдат на 1200 метра около 4, а на 2000 около минус 2 градуса.
Чухте прогнозата за времето от Националния институт по метеорология и хидрология Камбан. I'm tired of this.
Вие слушате Нощен хоризонт. И в нощта ни гостува Веселин Савов, Весо Шоу. Отдал се, посветил се на сцената. Малка или голяма, без значение. Непрекъснато пътува вече 11-та година. Не спира по села, по паланки, по градове и градчета. Защо 11-та година? Еми ти каза, че от 11 години не си спирал. Не. 11-та година, цитирах 2011-та година, че съм започнал новия тур, който... А, обикаляйки страната, да, и остават са още малко селища. Да, последните области ще започна там, къде съм бил 2011-та. Да, но иначе 50 години продължаваш... 50 години? Без спиране. Слушател на телефона, здравейте. Да, добра нощ на всички в студиото и на уважаемите слушатели. Искам да добавя само за Цветан Панков, че той почина преди около 20 години. Да. Имаше някакво заболяване и бяха го оставили без лекарства. Полекината не го догледа както трябва, ако трябва да бъда точен. Иначе той наистина беше един от най-добрите български страни изпълнители. За съжаление, още не е имало негова седмица. Канех се да се обада на... Не знам от кой зависи, предполагам, музикалните редактори определят. Ами да, има възможност да... Сигурно, ако има записи в Националното радио, би трябвало да ги има в фонотеката. Иначе, благодаря на водещия. До сега слушах внимателно цялото предаване. Беше безспорно интересно и с Диомов и госта, който е студиото, явно с бизнесменски дух, освен че е добър шоумен. А това са добри качества за тази професия. Желаем успех по-натам. Аз може би съм работил някой с него, не знам. Аз работих с Жоро Костадинов някой път, имах и моето. О, Жоро Костадинов, легенда в шоу-бизнес. С него, да, така е, да. Той е доста скара Лепа Брена, Тото Кутюнио и много други български артисти. Той беше първи, който започна да плаща с... не бяха собствени пари, но той беше към концертна дирекция Кюстендил и си удържаше 10%, но взимаха парите веднага нашите известни изпълнители и артисти, защото те имаха по 100-200 участия в годината и аз съм бил свидетел, после ги забравят и правят скандали, защото ни е платено цяла година и така нататък. Благодаря ви за включването, успех на гостя. Да, ами ако си кажете името, може да излезе, че наистина се познавате с Весо. Е, ние се познаваме с водещия, Марин Стоичовски се обажда. А, да. Благодаря ви за изключването. Да, благодаря ви аз. Благодаря ви за обаждането. Споменахме преди новините, че ти си притежател на най-голямата колекция на магични атрибути, по-скоро информация. Да. И най-малко реквизит имаш. Първият път, като ходих в Америка, беше 97 година. За $9,000 съм донесъл литература. Литература и тогава още нямаше DVD-та, видеокасети. VHS. С семинари. И после при следващите две ходения продължавах да носа, други пък ги изписвах и така имам над 350 тома. Като почнеш енциклопедия Гълъби, енциклопедия Кърпи, енциклопедия Манипулации, някои са по няколко тома. Тарбел, 8 тома. Каква е това? Това е енциклопедия на фокусите. Но... Ти самия изработваш ли си реквизит? Ами някои неща по-елементарни ти ги изработвам, други прибягвам до приятели, трети пък идват готови. Да, най-малко са българите, между другото, които произвеждат магичен реквизит, фокуси. Да, моите неща, аз те гледам да са по-така, да са ми като визитна картичка. Да бъдат по-различни, да се усеща това почерк. И даже и тези, които са популярни, нали, в репертуара имам класически фокуси, всичките са мой прочит. Нещичко, пречупени през твоята призма. Да, нещичко добавим или променим. Привнасяш. Слушател отново в ефир. Здравейте. Добре, здравейте. Слушаме.
Искам да поздравя всички вас и цяла България с една песен на Status Quo от 2011 година. Казвам се Георги Христов от София. Просто да ви поздравя и да поздравите цяла България. Ами, трудно да изпълним конкретно музикално желание, защото знаете, че през нощта, независимо от това колко богата е нашата фонотека, все пак има музикален сценарий, който предварително са изтеглени от фонотеката конкретни както песни, но просто... ако предпочитате така добър мелодичен рок, защото Status Quo точно такава музика правят, добре, ще изберем тук с екипа нещо, което добре, да ви хареса. Явно, явно сте... Поздравя за прекрасното предаване. Благодаря ви, благодаря ви. Благодаря ви, жив и здрав да сте. Радвам се, че ни слушате. Весо, ходил си три пъти в Америка. Да. Най-близките ти хора са там. Майка ти, сестра ти. Да. Нейното семейство, предполагам, че има семейство. Ами, разведе се тя, но има две дъщери племеници. Така. Кое те кара три пъти да ходиш до там и да се връщаш при положение, че ето, играл си и в Вегас и защо имаш да, възможност още, да... Още първия път, като отидох, разбрах, че няма да оставам. А втория и третия път съм ходил... Единствено на гости. Да, втория път с съпругата ми бяхме. Третия път сам. Така. Не се изкушаваше да останеш? Така не, ли разбирам? Въобще не се изкушавам да останам. Кое те връща тук? Камъка си седжи на място. Дядо ми го е казал това. Да, предпочиташ тук. Тук най-добре. Народна земя. Да. Та ако щеш и финансово даже. Се чувстваш по-комфортно в България? Да. Еми, факта, че няколко пъти праща на сестра ми пари, когато я оперирах и когато имаше криза. Децата ѝ бех ученички още. Сега вече те работят. Стабилизираха, слава Богу. Да, значи от бедна България на богата Америка. Каза, да. Родата праща пари. Случва се това за Гинес. Да. Обратният поток е по-скоро пари традиционния. Беше, аз не бех ходил още в Америка. Когато купуваха къща там да първата вноска, аз пратих от тук пари. И тогава имах много хубав бизнес. Да, ти, от цялата ти биография и като бизнесмен и като артист, ти си имал прекрасната възможност, но да станеш един от богатите хора. Да станеш един от богатите хора на България. Но в името на свободата се отказваш от бизнеса, от богатството. Това рядко се среща също. Така излиза. Да. Ами, много пъти съм бил от богат, точно преди 10-ти, нали? Но съм раздавал много пари. Това го отчитам като абсолютна грешка. Ако имам втори живот, никога няма да повторя тази грешка. Съм бил доверчив. Огромни суми. И се оказа, че всички са некоректни. Еми, аз съм стигал до нула след като продадох печатницата. Не съм ги изял, не съм ги изпил, не съм ги проиграл на хазарт. Всичко съм слагал в бизнеси. Първо една идваше, внасяме харти от Украина. 40 000 долара. Друг ще купуваме мебелната фабрика от Монтана. И аз участвам. Нали, обаче... Ти участваш с пари, други са идеите. Са... Да, да. И така, идеите умират, парите също. Да, ако бях купил тога 10 апартамента може да купа, като продавах печатницата. Аз викам, това рентата е за пенсионери работа. Нали, да ходиш да събираш наймите. Това не е за мен, аз съм енергичен, трябва бизнес и трябва да по-бързи темпове. Да ври и да кипи, да. Да, и едно начинание не се не потръгна от тия. И то заради мошенници. Остава да кажеш, че живееш и под наем сега, че имаш собствено жилище. Не, много бързо се съвзех, като цигнах до нулата и си плюх на ръцете и си работя. Не се оплакна. Добре, сега определено беден, защото едва ли човек може да забогатее от изкуство,
и то от телевизионно изкуство днес в България. Е, от поп-фолка, например. Фолка, това е друга тема, която ние сме противници на, на този стил и този жанр. Да, пример. Ден на детето и в една община, няма да казвам имена. Викам, дайте 200 лева да дойдат всички деца да дойдат в читалището. 200 лева, нищо не е. Аз, понеже съм там, ако идвам от София, аз само горивото, че ми е 100 лева, отивам и връчане, ми отзвучаване, ми това, всичко имам. И не дават 200 лева, и после чувам, че дали 3000 лева за... За някъде, от Силиконовата долина. За поп-фолк. И ми... Да. Поговорим. Да. И пак във връзка с слушател. Добър вечер. Ало? Здравейте. Аз съм, нали? Да, вие сте. Добър вечер, Ники. Бихте слушала, извинявай, така фамилиарнича, бихте слушала, например, две пълни денонощи. Толко се ми интересен, така хубаво те слушам. Поздравявам и вашия гост, и той ми е интересен много. Радвам той се. Е пък човек с замах. Ники, знаеш ли какво искам да те помоля? Слушам. Моля ви се, разкажете ми нещо на Роси Кирилова за нейния съпруг. Жоро се казва си или Георги? Ти скоро пуска, като се бехте събрали, пуска една негова песен. Какво стана с този човек? Той имаше специално предаване, нали? Моля те, ако е възможно, да ми повториш, аз съм вече на край на живота си. Нека да я чуя тая негова песен за моя страна България. Ама чакайте сега, не съм сигурен дали съпруга на Роси Кирилова е написал тази песен. Тя е... Не, не, аз знам, че... Да, си е на Емил Димитров тази песен. Не, това е съвсем друга песен. Това а с подобно заглавие, да, нещо посветено на България, да. Моля? Да, разбрах ви, но трудно... Много ти моля, от душа ти моля, много искам да я чуя. Разбирам, точно в нощта ще потърся тази песен за някои от следващите нощни срещи. В момента е трудно да изпълним конкретно музикално желание. Няма как да стане. Не, аз само това искам. Всичко друго съм чула, защото аз не прекъсвам със следващите твои предавания. Добре, за следващия път ще я потърся. Ще я потърся тази песен. Да, изпълнението е на Росица Кирилова, така ли да разбирам? Моля? Пее Роси Кирилова, а песента е сътворена от съпруга й, така ли? От съпруга й, да. Той се казва Жоро или Георги, не знам втори ми как беше забрави го вече. Добре, ще потърся много тази песен и следващия път... Искам винаги да те слушам само теб. Дали за теб? Следващата ни нощна среща ще бъде на 11 срещу 12 февруари. Така че, живот и здраве. Обещавам да потърся тази песен и да я поръчам на музикалния редактор. А сега да се чуем и с друг слушател. Здравейте. Здравейте и дал Бог добро на ваш екип, уважаемия гост и слушател Георгиев от Враца. Господин Атанасов, да задам един въпрос на вашия гост. Задайте. Като ходи в Съединените щати, в толкова държави е ходил, вижда разликите в управление, в начин на живот, в характер, изобщо във всичко. Смее ли да го каже гласно и ясно тук в България? И говори ли си го на близките приятели? Благодаря ви. И даже и да не ми отговори, пак ви благодаря. Така. Ами фактът, че се върнал и че не е останал в Америка, да, за мен е по някакъв начин отговорно. Не забравяйте, че аз съм бил и в 9 африкански държави. Така че може да се каже, че на фона на повечето от тези, в които съм бил, тук е рая. Така, да. Да. Съвсем ясен и точен отговор. След като си обиколил над 40 страни, 44. А днес обикаляш България, не се ли изкушаваш пак да тръгнеш някъде по света? Ими последното беше с кораби на Файорските острови, собственост, кораба Нурона. Дания, Норвегия, Исландия, Файорските острови. Но тук напипах едни схеми, при които съм много доволен и предпочитам тук да работя. По-спокойно и по-доходно. Да, тоест, има хляб за хората, да, от шоу-бизнес. Зависи как си организираш работа.
А откъде и как се научи да си организираш нещата? Научих се от Каню Бедров, се казва човека. Това е една от легендите в България, легенди, като организатори, да, на спектакли. Той е един от малкото вишисти народни певци. Консерваторията завършил хорово дирижиране. Той е моя учител. Аз останах на 15 години без баща. И смело мога да кажа, че от него съм научил повече, отколкото от баща ми. Защото бях в такава възраст, която попивах всичко, което той ми казваше и ми показваше. И едни от първите турнета, още от преди казармата, ми бяха с него. И тогава той имаше две леки коли, уредба, взимаше пари като ръководител на групата, повече от обикновените изпълнители, взимаше за колите, взимаше за уредбата. И вечер повечето колеги събираха и почваха да роптаят. Как е възможно? Почват да му изчисляват колко е получил днес. При два, при три концерта, не всичко това умножено по три, казват, не, това не е честно. Как? Ясно, аз най-малкия в групите и не смея да апострофирам, нали, и да им се противопоставям. И на ум си казвам, защо да не е честно? Той наистина с неговата уредба работиме. Плюс това той ни дава на нас хляба. Той ни е извикал. Викам, що ми им харесва, защо те не си направят така група и да извикат те хора? Защото нямат тия качества и не могат никой да направят. И аз вместо да роптая, попивах всичко и гледах как аз да стана като Каню. И станах. Накрая мога да кажа смело. Като Бисер Киров пък много други работи съм научил. Там по международните турнета с него за една година 7 пъти излизахме в чужбина. До Германия ходехме като до Драгалевци. Да. Каква научи от Бисер Киров? И накрая си направих собствена група. И аз станах като Каня. Имах микробус, имах уредби. Аз подбирах хората и взимах най-много пари с тези. Като организатор, така би трябвало да бъде, така редно. И изпълнител, и организатор. Музикантът от теб от време на време събужда ли се? Списал, свириш ли на нещо? Изобщо занимаваш ли се с музика извън магията? Ами, дотолко, че си правя такива монтажи, звукови ефекти, фонограми за моите изпълнения. Тоест, музикалните ти занимания са подчинени на илюзионното изкуство. Имаме синтезатор вкъщи, но за съжаление, тук имаме ни увреждания. Малкият пръст и част от този безимения са ми изтръпнали от шипове във врата. И опитах с този синтезатор да се свира, но не се получава това, което е било. Да, спомням си за едно твое шоу Барабани. Аха. Много ефектно е. За жалост не може да го покажем на слушателите, защото няма как. Ще го видя в сайта. Който е любопитен, ще го види в сайта. Там го има. Дълго време го играше това шоу и беше много забавно. Да. Ти имаш и една любима патка. С нея се явих сега на България търси талант. А то аз в това далечно бъдеще ще мога да те гледат. Да, през Марче го гледат. С тази патката е радка, че те мисли. А който няма търпение до март, ще го види в сайта също. Добре, ти си телепат, така ли се оказва? Радка е телепата. А, Радка е телепата. Аз си помагам само. Аз си асистирам. Ти асистираш. Това също е много ефектен номер. Аз съм имал възможност да го гледам. Разпознаваш безпогрешно числа, които са написали. Да, рождени дати, всичко прави предсказания, патицата. Трудно ли е да се направи такава телепатична магия? Еми, как да ти кажа, зависи кой си. Ако си прохождаш, ще ти е трудно. Ако имаш арсенал, голем арсенал от принципи, които са познати, може да си направиш своя виждане и твой сценарий на нещо ново.
Добре, все още си в добра кондиция, изобщо чувстваш се добра, се като не спираш да пътуваш, чакаш сега само пролета на дойде, пак хукваш. Точно така. Из страната. С нетърпение очаквам. Следа дългосрочната прогноза за времето. Но живот и здраве, човек рано или късно устарява. Е, какво ще правиш тогава, когато... Що ще правиш ти зимашка? Да, когато понатрупаш години и почна да тежат тези години. Замислял ли си се надявам, за това? Че няма да е скоро. Пожелавам ти го. Човек не знае. Много мои ученици си отидоха без време. Ами, имам план. Сам в ефир не мога да споделя. После ще ти го кажа. Да, добре. А сега да се чувам и с друг слушател. Здравейте. Здравейте и добър вечер. Добър вечер. Благодаря ви за прекрасното предаване. От едно малко сърце се обаждаме до Якорда. Каним вашия гост да дойде там по нашия край на гости някой път да демонстрира това, а пък и може да излекуваме шиповете. Аз малко с такива неща се занимавам. Да, около Якоруда ги минах абсолютно всичките. Той Якоруда едно сълце. Само самата Якоруда не я минах, защото гостуваше кукления театър. Да, не сте идвали там. Да, и от Юруково бяха поканени в Якоруда да дойдат за същия ден. Те ги прескочих, иначе като почнеш Цвета Петка, знаете ли го? Знаем го, да. Аз съм на пътя се от Черна Места. А, Черна Места, дето училището е на самия път. Да, едно малко училище, да, на самия път там. Да. Знам ги, аз ги водя на отчет всичките. Поздравете дирекция. Може да заповядате, ще видим и шиповете. Може ми запишете този номер там, ако искате, да ми се обадите. Няма никакъв проблем. Ми, добре, ако искате... То кое е селото? Село Черна Места. Черна Места. Черна Места, не затваряйте телефона сега и продиктувайте телефона, вашия телефонен номер го продиктувайте, за да не го казвате в ефир, продиктувайте го на звукорежисьора ни. Добре, няма никакъв проблем, сега ще го кажа. Добре, не затваряйте, благодаря ви за това обаждане. Вечерите след спектакъла, някъде из България, сам. Какво да... Тук то разиграва един спектакъл, който няма да преразказвам, но идва момент, когато все пак, нали, особено заобиколен от хора, които не познаваш или някъде, след като си се появявал повече пъти, може да се знаеш с един, с двама, с трима. Така, но... Като тръгна спектакъл, аз съм все едно на фронта. Просто нямам лично време. Ти няма че представя какво е. Когато свърша примерно второто или третото представление към 4-5 часа, аз, нали, вече съм намерил къде ще нощувам квартира. Много често ги сменям, защото аз сменям посоките. Почвам да се готвя за другия ден. Както учителът си готви урока, който ще преподава на другия ден. Гледам картата, откъде да мина, кое да организирам, знам къде ще играя утре. Така че оптимално да реша с най-малко отклонение в километрите. И резерва, тук ако откажат, защото всичко става, казват, имаме театър, има смъртен случай някъде. Другаде, едно дете се беше отдавило и всичко отпада. Така и трябва винаги резервни варианти да подготвям. И това отнема час-два, тази подготовка. Нямам лично време. Малко гледам телевизия, заспивам, 6 часа ставам. Добре, такъв живот. Харесва ли ти такъв живот? Ми харесва, защото виждам резултатите накрая. Но все пак минути, часове, дни, в които да релаксираш, да... Еми, това са ваканциите на децата, великденските, коледните... Празник на празник. Януари, февруари, пълна почивка. Лято съм на морето, на Албена. Имам си там няколко хотела на Албена и на Златните, които си ме харесват чурбаджиите. Си забавлявам туристите и си прекарвам едно чудно лято. Подплатено с някой лев. Приход. Не само, че нямам разход, имам и приход. Да, това е което е повече от чудесно. И хубаво прекарване на лято. Вода си бележки. Това лято имам 51 пъти море. Пиша море, едно море, две море, три. Добре.
А хората идват за 10 дни и им остава за цялата година тази почивка. Аз 51 пъти съм бил на морето, само по 3 месеца откарам 4. Добре, чужденците, когато си на морето в активния сезон... Да, имам различни програми, две различни програми. Там, където понеже по 14 дни са чужденците и ако играя тази седмица и ако нямам втора програма, другата седмица не мога да играя, защото със същата публика. Аз имам първа програма и втора програма. Другата седмица минавам втора програма. И на тях и пак има забавен интерес. И на третата пак първа, защото те си отишли и са дошли нови. Да. А, иска ли ти се нещо, което не си направил, но си мечтал за него да се случи? Защото общо взето аз разбирам, че независимо от всички върхове и спадове, не, ето така някаква това мечта, свързана или с изкуството, на което си се отдал, или на някакъв бизнес, нещо, което искаш да ти се случи от тук нататък. Еми, моите са реални мечти и аз съм си ги изпълнил всичките. Не мечтая някакви... Не фантазирам. Така че това, което съм си набелязал, съм си го изпълнил. Как го постигаш? Може да кажа, че съм доволен. Еми, с много хубаво планиране и с аналитичен ум. Така го постигам. Значи да разбирам, че ако човек иска нещо да стане, да направи, и ако има възможностите, разбира се, знанията, уменията, може да постигне всичко. Така ли излиза? Желанието. То от желанието вече намира и уменията, и намира и възможностите. Да. Ключа към успеха е силното желание. Да, точно така. И постоянството. Точно така. Слушател в ефир. Здравейте. Ало, здравейте. Слушаме. Искам да попитам симпатичния ви гост. Имал ли е честа да познава българския Битъл с Парух Лешников? Ами аз, когато започвах да свира с акордеона, той вече беше пенсионер. Така че с него не сме имали съвместни идеи. Така да. Много ни е голяма разликата. Представител на друго поколение все пак. Да. Популярни артисти. То популярен, неговата голяма популярност е в Германия преди войната, след това, че тук общо взето в почти пълно забвение. Нали, доста така нерадостна старост, тъжна радост, тъжна старост имаше Аспарух Лешников. Уникален глас и невероятен изпълнител, високо ценен за здраница. Ари. Ари, да, артистичният му прекор. Ами, Весло, пожелавам ти успешна нова година след зимата и наистина, след като си открил, ти явно си почитател на тези деца цветя, които бяха възпяти от Керуак и от това, хората на път. Явно има така устроени хора, които се чувстват човеци точно когато непрекъснато пътуват, когато всеки ден е различен, непрекъснато се сменя обстановката. Когато пътувам много често, си казвам, нали, като видя примерно как е протекал дена, викам, бе сега един обикновен друг, който няма то опит, ако тръгне, той ще се умори само да ги обходи тия обекти, които днеска съм имал. Примерно съм организирал днеска 5 за следващи дни и съм играл 3 спектакъла. Това е наше... Каква физическа... Мора натоварване. Подготовка трябва да ги положение. С разтоварване, монтиране на реквизити, това... таксуване на... с пари се работи на входа. И затова не ме е страх от конкуренция, защото мнозина опитваха и една седмица изкарват, казвам се, това не е за мен. Голямо напрежение в името на... Отделно пък, че трябва да има дългосрочна програма. Аз така правя, че да питат кога ще дойдеш пак, а не да кажа, тая е по-бързо да си тръгваш. Да, или настъпвай повече тук. Защото познавам такива, да не ги кажем имената, жени специално, дето за тях много трудно може да пробиш.
Да, в името на изкуството и в името на това да се чувстваш винаги на път четирите посоки и на където те отвяе вятъра, но вятъра те отвява винаги в правилната посока. Защото всичко е планирано. Добре, благодаря ти много за това гостуване. Жив и здрав бъди и поредна успешна нова година. Благодаря и на тебе. Вие слушате Нощен хоризонт.